Здравейте, фенове на Майнкрафт. Аз съм Колилай и днес ще снимам клип как да направя къща. Знам, че е малко старо, но все пак за начало това е първото, което ще мога да направя. И така. Виждали сте, знам, познато ви името. Виждали сте ме в Нянкати приятели. Ние с него снимаме клипове. Днес направихме един, който не се получи много добре, защото трябваше да тръгваме за едно място. И всъщност, да. Така, ще направя, вече ви казах, че ще направя една къща, но първо ще направя крафтинг тейбъл, за да мога да си правя всякакви джунджурийки. И да. Сега да изкопаем и този блок. Сега да си направим един крафтинг тейбъл, извинете. Но се обърках. Ще го сложим ето тук. Тук ще ми е къщата. След това ще направя 4 честа. Не, само 2. 2 честа. Ще ги сложа тук и тук. Сега ще си направя кирка и ще ида за малко коблстоун, защото няма в мен. Ами трябва много. О, извинете, чакайте, ще си направя лопата, да ми е по-лесно да копая. Така. Готово. Направихме си лопатки, кирки и отиваме за коблстоун. Я вижте тук. Sugarcane. Ще си взема малко, после ще си направя такива библиотечки, така ги наричам. И когато си направя enchanting тейбъла, ще си направя enchant, т.е. ще си enchant на мечовете. Извинете за объркването. И така. Ще стане много приятно. Само да си намеря къде ми бяха. Ето ги честовете. Да си сложа шугаркейн и всичките други джунджури, защото ми пречат. И мисля тук да ми е мината, в която в някой от следващите епизоди може и да търся диаманти. Извинете, че използвам такива думи, но така, да. Извинете, просто. Малко коблстоун, ще покопая още малко, за да мога да си направя още няколко кирки, още няколко лопатки и ако намеря... Охо! Точно за това говорех. Кол. Точно така. Кол. Първо да сложим стълбички до тук. Точно така. След това си направим ето така, ще го запушим, защото не ми харесва как стои. Ще изкопая този кол и ще отида да си направя малко торчове и после да си направя... аз пък си изхабих коблстоуна. Нищо, сега след малко ще си взема още. Така. Да изкопаем малко коблстоун.
Защото нямаме. Мисля да го запуша това, защото не ми харесва тази пещера. Така. Къде? Тук някъде. Ето тук. Ще си... Опа! Ето ви, коблстоун. Ще изкопая коблстоун, колкото за 2 кирки и за 2 лопати. Готово, ето ви същата пещера. Така, използваме дърт. Да си изкачим. Сега отиваме при честовете. Къде се забутах? Някъде се забутах. Така, да намерим честовете и да си правим... Ето ги. Си направим нещо дървено. Тоест, да. Железни кирки и железни лопати и така. Извинете, не железния, камени, но се обърках. Опа! Нищо. Не се безпокойте. Случва се от време на време. Си направим още една лопатка. Колкото да имаме. Сега малко пръчици. Малко стикове. Си направим торчове. 40 торча. И да. Ще оставя дърта. И всичко останало. И какво да правя? Щях да правя къща, но мисля, че скоро ще свърша времето за снимане. Така че, айде ще посъбера малко дърт с лопатите, които направих. Защото има още малко време. Малко дърт за нашата къщичка. Кол. Ще го изкопая после. Упс, паднах. Нищо, жив съм. Все още. Зависи, ако дойде някакъв моб и ме убие. Извинете, аз съм си спрял мобовете. Чакайте, ще ги пусна. Айде на изи, като за начало. Добре, да построим някаква барачка. Така. Оп. Сега и нагоре. Знам, не ви харесва. Това е, защото сега почнах... Току-що си направих света, за да мога да ви снимам тези клипове. И мисля, че е време да си кажем довиждане. Аз бях Колиля и това са моите клипове. Моят първи клип. И да, довиждане. Ще се видим във втори епизод.